На 4 октомври, деня за размисъл 2014 година, скромен състав от българската делегация в комисията по изборите е на връх Миджур. Ето Камен, тук мечтавам от 3 години. Камен, Емануелка и нашите нови другари планини от Стара Загора. А това е България. Дъното е Черно море. Но не се вижда тук, защото има облаци. Ето го и Руско ще ни води на свински уши. Задължително. Чакай да снимаме сега. Боре, съжалявам, обаче без теб дойдохме. Тук има и телефон остане. Да, те са ендемични видове, тук растат. А това е побилото на Стара планина. Вляво е България, в дясно Сърбия. Някакси много отрязани. Планината пречи на мъглата да пробие. Все едно сме в самолет. Ето България, натам е София. Враца, Монтана. Дунава се вижда, натам е Румъния. За новините от връх Миджур, Тодор Йосифов.